Авторитарен, педант, демотивиран, еднотипност и монотонност в работата. Одъскаляване. Да даваш непоискани съвети, волно или неволно. Да, категоризации. След това несъзнателно сравняване на класовете и паралелките, дори и самите ученици. Да бъдем гъвкави, така да се развиваме така, както ние бихме искали. На четвърто място, използването на традиционни методи и средства на работа, на преподаване. Като беседа, като лекция, т.е. да пише в ръка или с маркера вече, но може би в някаква друга обстановка използването вече на други интересуващи децата начини. Ние сме записали ненужна взискателност. Прекалената взискателност смятаме, че не е незачитане личността на ученика и авторитарност. Това сме записали само като негативни качества. При най-голямите ученици. Да.